Някой отзад не виждаме. Ти дигаш и предните пъти, кажи и сега, знаеш ли? Хайрат. В кой филм? Точно така, той какъв композитор е? Точно така, египетски и тъй като е жив в момента, значи от коя епоха? Съвременно. Ти как се казваш? Йоанна, от кой клас си? Пети Б. Пети Б клас, браво на вас. Получавате и вие един диск, сега ще ви го донесат. Им кажи за Фейсбук. Може да го намерите във Фейсбук. Казваме се АЕМ, както е нашия ансамбъл. Заповядай да си го слушаш с удоволствие. Пожелаваме ви всичко най-хубаво, до нови срещи и нови